Тенденцията Видин да е на дъното на всяка класация по икономическо развитие, инфраструктура и началните места по обезлюдяване, безработица не изненадва местните. Той винаги е бил най-беден. Ами защото нито икономика има, нито промишленост. То хората избягаха, останахме старци по селата, е безлюдно. Видин е най-бедният град и България е най-бедната държава, защото болшевиките окрадоха всичко. И продължават да управляват държавата. Не да я ръководят, а да я управляват. Редно ли е град на няколко граници да е в това състояние? Никак не е редно. Даже е плачевно състоянието. Как виждат обаче хората подема на града и от кого зависи? Трябва да има някаква промишленост, според мен, което да ангажира повечето хора. Имайки такива предприятия, няма да има проблем. Хората ще работят, това са доходи, ще има оборот на парите и така кръга, който е необходим, така важен за Видин и за другите градове. От кого зависи това нещо да се случи според вас? Може би част от управата, от управата на Видин, може би. Зависи, да. Ние ги избираме с обещания, а нищо не върши. Да се вземе пример от други градове, къде са по-добри от нас. Окраси. Много ще е трудно. Много ще е трудно. Нещо страшно е. Трябват години. Години трябват. Не години, а може би 2 поколения. Тоест решението е държавата да се... Решението е държавно. Тук всеки един гледа да му мине времето. Ако трябва да се смени една плочка, се прави комисия, който се обжалва, сменя с години, с месеци и тази плочка се смени след 3 години. Така че докато тя се смени, она ще му мине мандат. Междувременно кметът на града обяви, че е обидно да се говори, че Видин е най-бедният в Европа, както за местната власт, така и за местното население. А от общината днес разпространиха, че има заявен инвеститорски интерес към града от малайзийска фирма за изработка на уреди за пожарна безопасност.